Виждам как все едно западното общество запада, докато си мисли, че прогресира всъщност. Според мен по-скоро регресира в това отношение. Ами аз намирам голяма разлика между начина, по който е живота в Лондон, докато живеех там, и как е в България. Там е много зле. Там наистина трябва с консент много да правиш зле. Мисъл, вървиш на улицата, мисъл да речем, аз вървя по тротуара, идва една жена срещу мен, тя няма да мръдне. Мисъл, аз трябва да буквално е така да таковам, да може тя да мине. И тя не се мести, разбираш. Често ли бе? Не се базикам. Ако отвориш вратата, мога да удариш амар, че се е подценил, че не мога да отвори вратата сама, нали? В смисъл, такива неща съм чул. Ти реално, тя няма да се мръдне и също така пък ти не мога да, да бъдеш, нали, кавалер, защото тя пък ще нападне и, в смисъл, аз мога си отворя тази врата. Наистина е нереално. Да, wow. Също така, ако те обвини в изнасилване, честито. В смисъл, живота ти е до там. Аз лично бях, в смисъл съм ставал свидетел, защото работех в една жилищна сграда и в тази жилищна сграда живееха над 1000 човека. И имаше един мъж, който, нали, живееше там с жена му и те се скараха нещо и аз станах свидетел как тя го бие, в смисъл тя наистина го налага. Ама в смисъл с колкото се може повече сила и изведнъж се почва да се прави на жертва, т.е. в смисъл почва да се бие тя и като цяло да се прави, че едно той я бутнал и той я ритал и не знам си какво. И в следващия момент вика полиция и полицията идва, тя казва, той ма нападна, няма такива, ама какво се случи, дай камерите да видим фал, но не директно слагат белезниците и го заключат, в смисъл и го карат в районното. Да, това пак е част от ред пива, да, принцип. И всъщност, дори да стане така, че той не е бил виновен, това му става в досието, което е най-кофти от всичко. Защото в последствие, нали, те взеха записите от това, от камерите и така нататък, но всъщност то си му остана на досието и той вика, аз това ще ми повлияе на... На всичко ти на всичко. Повлияна, мисля, той искаше да си смени работата и той вика, сега това ще излезне, защото те там за тези по-елитните работи, които той работеше, винаги ти правят бакграунд чек и ако ти имаш нещо такова, няма как да те допуснат. Да. Просто няма как. Особено ако е офис, нали, с жени или нещо такова, някак. Просто някак. Да, има една книга The Myth of Male Power. Да, човек, който е чувал, писал, даже. По принцип е феминист, бил май 10-15 бил феминист, нещо такова, и решава да напише книга за това как мъжете са опресирали жените и т.н. И докато търси информация, всъщност разбира, че не е така. Ясно. Да. Наистина, в първия момент, в който го видях това, аз не можах да повярвам. Защото, например, в България аз не виждам как това ще се случи. Подобен сценарий. Как жената... Сега не, но с смяната на поколенията мисля, то, че... То реално за това започнахме и да говорим на тази тема в Impact, тъй като ние вече виждаме как започват неща от Запад да се ги взимат при нас. И... Да, но не до тогава екстремност. Е, все още няма. Не. Да. Плавно се случват нещата. То никога не но поколенията ще се сменят, човек. В смисъл, по-малките са наистина доста по-феминистично настроени. Поне това, да, супер такива. Надъхани, мъшкарани, говорят насечено, на брато, на батена, не знам си какво. Стилни независими и като чуя това стилна независима жена, направо до тук ме е дошъл човек. Да, защото, как кажа, те реално открито ни мразят вече, някакво много е странно, човек, чета коментарите и те ни мразят. То се усеща омразата през коментара направо. Да, мислят си, че ние сме ги опресирали, ние сме взели правото да гласуват преди време, ние сме отнели правото да шофират и някакви такива неща. Всъщност, знаете ли защо на жените не е било позволено да шофират дълго време? Не, аз не съм запознат. Карал ли си кола без серво? Как без серво? Без хидравлика, без да ти е мек вулана. Карал си така кола? Аз карал съм. Бат, това няма въртене. Представи да караш камион, примерно, или нещо такова. Просто чисто физически не могат да... Ти си опасен на пътя. Да. Сега вече с мек вулан и пак, нали... Нека да се пускам. Тук що пуснах едно стори, как да една жена за, паркира, нали, пред блока. Ориентацията, която много им се губи, както и не могат да преценяват разстояние. Ето това го има научно доказано също, да, че мозъка на жената не може да... Те са много добри в други отношения. Точно така. Ще го кажем това нещо, те са такива... Винаги трябва, като говориш нещо, което е в ущърб на жената, да има дисклеймър, че абе и вие сте добри в нещо, иначе се убият край. Да. Обаче, като говорим за мъжете, че не са добри в нещо, тогава няма проблем, ние го приемаме. Да, защото такива... Да. Примерно, ако кажем, ако ви кажа сега, пичове, никой от нас тук не може да ражда. Да. Няма проблем, не може да. Факт. Обаче, ако бяхте, примерно, три жени и ви кажа, че всичко, което виждате около вас, включително и това, в което се намираме, е построено от мъже, познай какво ще стане. Което пак е факт. Да. И ще има, ама не е така, виждала съм сякаш и жени, които строят такъв... Да, отиди обиколи и строежите да видим колко жени строят. Колко жени са на магистралите, колко жени са миньори, колко жени са, примерно, в такива опасни... как кажа, строежи, на високо, например, на възтъргачи и така нататък. Колко? Да, ролята на жената и на мъжа доста се променя във времето. И точно в смисъл, по-малките, които сега излизат, наблюдавам, че са доста по-емоционални, отколкото ние сме били някога.
Момчетата ли? Да, момчетата, полови, да, от момчетата. Доста по-емоционално и прекалено емоционални. В смисъл плачат за някакви неща. Много са такива нежни душици.